Как така? Как Ерде? Не, нито не мре. Аз съм доказан. Настоящето. Няма да слушам драматичните ти глупости. Преследвам те. Добре. Анализът ще стане за 24 часа. Държим връзка. Става. Пази се. Много хубав завършващ удар. Никакъв шанс за вратаря на... С Маркъс Морис, бивши съотборници, двамата в отбора на Никс. Рандъл направи дабл-дабл от 28 точки. Батуми Морис, много лесен пробив в последната част. Положение. Опитва да Джейми Рид да намери топката. Може би в момента по-назад. По-назад. Дизази за Робърт Санчес и Блекбърн праща повече хора в предни позиции и хубава беше идеята с диагоналния пас към Марко Корея, но все пак подаването беше по-напред. Така че Корея нямаше как да стигне до топката. Футболист, който играеше в второто ниво на Нидерланд. И ето, че сега е даден на сигнала тази смяна да бъде извършена. Похвал беше достатъчно далеч от последния. Получава възможността да напредне, но няма опции пред себе си. Към Опендано тази топка беше невъзможна за овладяване. И веднага Сотока се извинява на... We have a few reminders. We have a net device. Shot clock will be in the far corner, so please keep an eye on it time between points. Switch it on. Carlos, you get the box with the white sign, exit sign, and you get the one with the red. Дистанция беше 6 от 8. Впечатляващо представяне на Дерик Уайт. Това вече са най-много победи, когато тимът е изправен пред елиминация, четвърта такава победа. А сега да чуем Джейлън Браун. Днес изглеждахте абсолютно концентрирани и трудни за побеждаване. Да, имахме страхотен интензитет в защита и играхме добър баскетбол. Изглеждаше забавно. Упражнения. Нали, сега вече влизаме в игрови ритъм, през 3 дни имаме матчове и вече трябва да се
Получихме гол, което беше добре. Също така малко да съплем, но като ритъм, като динамика стана една добра промирка. Латън направи резултат 2-0, но след появата през втората част на някои от юношите, които Още трябва да се постарае, обаче англичанинът, ако иска да достигне Серу Гираси на върха на... Това мама ли е? Плаче ли? Плаче, защото бях лош с нея. Нещо само за веднъж и без ангажименти стайла ли? Да. Викат го, когато искат гарантирана смъртна присъда. Прякорът му е доктор Смърт. Доктор Смърт? Изгонен е от Американската психиатрична асоциация за поставяне... Джаморен загуби топката. 4 на 1 в транзиция. Коби Лайт към Лавин. Следващия матч на Булс е домакинство на Атланта. Ако Чикаго спечели днес... Ти изнасянето в по-предни позиции от играчи на Марсилия и нарушение. Или колкото и да било от другите футболисти на Марсилия. Матч от друга страна видяхте колко изнервен бе. Двамата като футболисти на Рен с сходни номера, 24 и най... Сърбия да намери все още своя ритъм. 0 от 9 отиграно, пък с... Пропусна. Сега отново Месман е намерена. Линския с движение на топката. Скри топката на цялата сръбска отбрана. Дълги 2 ще са това. Пропуска. Явно се е там.